Продължава тридневното посещение на българска правителствена делегация в Саудитска Арабия. Българският министър-председател Бойко Борисов се срещна в Рияд с краля на Саудитска Арабия Салман бин Абдул-Азиз Ал-Сауд. Двамата поставиха началото на политическия диалог между България и кралство Саудитска Арабия, чиято цел е да развие отношенията между двете страни в областите от стратегическа важност и да насърчи партньорствата в различни сфери от взаимен интерес. Премиерът Бойко Борисов и кралят на Саудитска Арабия посочиха иновациите, енергетиката, транспорта, туризмът, науката и продоволствената сигурност, като сфери, в които в рамките на двустранните разговори могат да бъдат идентифицирани нови възможности за сътрудничество и съвместни проекти. Престолонаследникът на кралство Саудитска Арабия, Мохамед бин Салман Ал-Сауд, посети министър-председателя Бойко Борисов в резиденцията, в която е настанен. Обещавам ви, че визитата ще има реални резултати. Ние сме известни с това, че спазваме обещанията си, посочи престолонаследникът, който е първи вице-премьер и министър на отбраната. Премиерът Бойко Борисов заяви, че България стои по различен начин и за първи път има покана за посещение в Саудитска Арабия. Аз винаги съм казал, че стабилността в България прави държавата много по-атрактивна, много по-стабилна, много по-интересна и в света. Така че всички заедно, постигайки стабилност, даваме възможност да се заинтересуват от нас. Преди всичко в сферата на инвестициите, в сферата за борбата с тероризма, прането на пари, екстремистските движения. България стои много добре. Така че вие видяхте, чухте го престолонаследник и всички, които държат бързо да дойдат в България, да инвестират в сферите на земеделието, индустрията, химическата промишленост, фармация, туризъм, може би на първо място. Сигурността и отбраната също бе в фокуса на посещението на българската правителствена делегация в Саудитска Арабия. В делегацията е включен и вице-премьера Красимир Каракачанов. Саудитска Арабия е една от страните, която успешно участва в борбата срещу тероризма. И срещу Ислямска държава, и срещу Ал-Кайда преди това. Имат немалко опит, имат добри специалисти, изградена система, която работи. И това, което разговаряхме с министъра на вътрешните работи, е за подписване на споразумение, за обмен на информация. Включително може да изпратиме представители на нашите антитерористични структури за така подобряване на комуникацията, които получат определено впечатление от техния антитерористичен център на място. Министърът на земеделието, храните и горите Румен Порожанов и министърът на околната среда, водите и земеделието на Саудитска Арабия Абдул Рахман Абдул Мохсен Ал-Фадли определиха като огромни възможности за сътрудничество в областта на земеделието, животновътството и рибарството между двете страни. Подписано беше и споразумение за сътрудничество в селско-стопанския сектор. Това, което подписахме с министър Ал-Фадли днеска за сътрудничество, но много по-важни след това бяха срещите, които направихме, както с министъра, така и с трите най-голями компании, които са в Саудитска Арабия. По време на посещението стана ясно, че България ще разкрие служба по търговско-икономическите въпроси в кралство Саудитска Арабия. Това бе обсъдено по време на среща между заместник министърът на икономиката Александър Манолев и Абдул-Азиз Ал-Рашид, заместник министър по икономическите въпроси. Службата ще бъде обособена след разкриването на посолството на Република България в кралството.